Млада монахиня доверила на игуменката, че има грешни помисли и се чувства грешна. След като я изслушала, игуменката я изпратила при местния епископ, като й обяснила, че той е най-вещ по греховните въпроси. Отишла монахинята при епископа. Оплакала му се, че се чувства грешна, а той я успокоил. Събличи се, дъще, сега ще проверим. Съблякла се тя, епископа хубаво я опипал и казал: дъще, няма външни белези, явно ще трябва да вкараме грехометъра. За най-сигурно. Опънала е хубаво епископа и я пратил да си ходи причистена. В метоха. На вратата я посрещнала игуменката и от любопитство започнала да я разпитва. Дъще, какво ти каза? Ами, пробваме с грехометъра. Ах, мръсника му с мръсник. А мен от 2 години ме лъже, че грехометъра му е развален и ме кара да го продухвам.